Исторический факт е, че Левски е участник в легията на Раковски. Там той се разболява от апендицит. Стефан Караджа, първи приятел на апостола, проверил какво взема местният доктор, хирург, за една такава операция, събрали парите и отиват с Левски, за да бъде опериран. Но като доктора, като видял, че това са харами, си помислил, тези са апаши, сигурно имат злато и вдигнал цената. А те няма ли повече пари? Тогава Караджата извадил златния си часовник и както легендата разказва, тогава докторът кандисал. Оперирали Левски и след 4 дена бил изписан. Отвеждат го в дядото, у дядото на Любен Каравелов по женска линия. И там на чардака му чака Анка Евгения Бояджова, тази, която първа го е харесала в Карлово. Тогава той е с монашески сан и е положил клетва за безбрачие и не могат да се оженят. Сега пък тя е изпратена от Калоферския манастир там да учи акушерски занаят и не може тя пък да приеми. Левски отдавна се е отказал от монашеството. И тази е причината двамата влюбени да останат без поколение, без брак. Често пъти моите ученици ме питат, той бил млад, хубав, красив, защо не се оженил? Ето, това е може би най-основната причина. Той е женен за революцията, женен за България. Вечна слава на героя!